Йордан Йорданов. Завършил съм художествена академия София, специално живопис, и за втора година преподавам на децата в Летната академия изобразително изкуство. Така, в общи линии съм много доволен от постигнатите резултати. Така, с колегата се постарахме да поставяме различни теми, задачи, които да бъдат интересни на децата. Някои бяха свързани с рисуване от натура, натюрморти, пейзажи и други по фантазия, въображение, да си измислят композиции на дадени теми. Значи, надявам се и за в бъдеще да има лятна академия. Защото казах на откриването, може това да не им бъде професия на децата. Те са още малки, изменят се много нещата с възрастта, но да им остане като едно хоби, с което да се занимават. Дойдоха деца от покрайните на града, където в друго време не могат да си позволят да идват редовно на репетиции. А тези, които са от Димитровград, те вече продължават вече в основния курс, който го провеждаме от 15 септември. И така, надявам се, че са научили доста неща. Показахме им основни стъпки на всички видове латино танци, включително народни хора, малко акробатики, кълбета напред, назад, да си имат някакво понятие. Надяваме се, че тази традиция ще бъде спазена и за до година и за по-другата година да продължи така.
Децата направиха много красиви неща. Надявам се това да се превърне в една добра традиция и да имат тази възможност да имат досег с изкуството. Тази година това, което най-много ме провокира да преподавам в лятна академия, именно хип-хоп направлението, беше факта, че страшно много деца, които са от околните села и въобще от по-ограничени местности, нямат възможност де-факто да се занимават с това, което искат. Тоест децата от нашия град или от всички други градове са много по-лансирани в тази област, имат възможност да се занимават, докато това са деца, които искат, а нямат тази възможност. И именно този факт, че в школата ще бъде посещавана точно от такива деца, беше най-голямата провокация за мен да им доставя това удоволствие в продължение на един месец, за което беше за мен голяма чест, а за тях голяма радост. Тази година за поредна трета организираме лятна академия по изкуството. Много съм доволна от това, което се случи. Децата, които участваха, постигнаха и то значителни резултати. Направихме се изложба на децата от хип-хоп формацията от Радиево. Направиха танц, с който те веднага се представиха на Деня на миньора, което за мен е голям резултат за едномесечна работа с тези деца. Искам да благодаря много на Министерството на културата за това, че ни уважиха, оцениха нашата работа и помогнаха финансово за осъществяване на академията тази година. За поредна трета година ни помагат Демня цемент, фирма Къллин, фирма Колко Кърджали, тази година и кооперацията от село Странско също ни помогнаха за осъществяване на академията. Безкрайно благодарни сме и на община Димитровград, която предостави базата, в която ние всъщност осъществихме лятна академия по изкуствата. Надявам се това, което се случи с децата, да е допринесло за тяхното развитие като личности
Надявам се до година да имаме възможност отново да направим лятна академия и всички, които са ни помагали, да ни помогнат отново.